Здравейте хора, аз съм Shadow Hacker и днес ще играм на една много по-различна игричка. И сега ще обясня, защо няма да има на Roblox да играем повече. Защото вече станало някакъв апдейт, нямах памет и трябваше да се изтрия. Сега тук ще избера някаква щойнговица, някаква хубава кола. Това BMW. Не, защото аз преди като съм играл на таблета ги помня почти всички коли, какво представлявах. Арейта, ще почваме. Започваме от тук, продължаваме. Аз не съм я играл отдавна, но аре сега малко. Ще скипна видеото, не е реклама. Добре, ето ни отново. Дам на първо. Искам трябва да се надам. Това не мога да се кара. Давам го от начало. Здравейте хора, отново се връщаме. Обаче този път караме една тежка щуинганя. Ласка или се викаха тия коли? Мисля пак е руска машина. Ще продължаваме само него. Както за последен път се боснах в настрашното. Да спра за малко, че ми се допи вода. Ето ни отново, защото отивам да пия вода. И продължавам с старата работа.
пускам на първа и да почвам. Така, ако още веднъж ме блъснете, ще дойда и ще ви спукам главата. Така ли се стори? Що ми е такова пътя? Куче, що дойде тук? Я, ела, тук Галя. Аре сега ти ведете.